пак съм мъж. Но, и не искам да се представям по начина, в който изглеждам в момента. Е, щом си мъж, мъж, ще помогнеш първо на нас и после... Здравейте! Добре дошли в нашия град първо, добре дошли в Сливен. Изключително се радваме да бъдете наши гости. Казвам се Соня Келевиджиева и съм директор на фестивала Сцена под сините камъни. Представлявам Общински съвет Сливен и разбира се Фонд Култура, чийто председател съм. Преди около 3 години направих едно предложение до Общински съвет Сливен. Това е нашата местна власт тук. Едно предложение, което се увенча с успех и благодаря на моите колеги, общински съветници, за това, че ме подкрепиха в тази идея. В нашия град да има младежки театрален фестивал. Впоследствие разширихме идеята и предложението, което всъщност осъществихме, е националният детско-юношески театрален фестивал Сцена под сините камъни. Преди 3 години поставихме началото и ето, вие присъствате на третото издание на нашия фестивал. Преди много години, точно тук, където се намираме в момента, в читалище Зора, е създадена първата театрална трупа в нашия град, дала началото на Сливенския драматичен театър. От тогава са минали повече от 100 години и моята идея и на всички организатори беше фестивала да се провежда тук, в първото читалище, в нашия град, основано от един от големите български възрожденци. Неговото име е Даскал Добри Чинтулов. Учител, който е създал читалището и поставя началото на всички културни институции в нашия град. И така, вече 3 години, думът на фестивала Сцена под сините камъни е читалище Зора. Нашата идея е да участват деца, младежи от цяла България, както и сега се случи в това трето издание. Има десетки участници, над 170 деца и младежи участват от цяла България. Идеята нашата на организаторите е младите хора да създадат приятелства, да обменят идеи, да развиват театралните си умения, да споменат, т.е. да се освободят на сцената, да разкрият таланта си и разбира се да покажем на младите хора, че театърът е изкуство, което обединява и което всеки един от нас трябва да носи във времето. Въпросът, който ми задавате, искрено ме радва, защото този фестивал се провежда под патронажа на Общински съвет Сливен и неговия председател господин Димитър Митев, а той на откриването на фестивала обяви нашата нова идея фестивала да прерасне в международен фестивал и в него да могат да участват млади хора от различни държави. И много се надявам в следващите издания наистина да имаме участници от различни страни. На този етап фестивала е само детско-юношески, т.е. деца и младежи. Фестивала се провежда в две възрастови групи, но се надяваме да разширим неговите граници и разбира се възрастовата граница да вдигнем, може би в следващите години. Искам да ви благодаря, че сте в нашия град и проявявате вълнение, като споделяте нашата радост, като споделяте нашите емоции. Точно в днешния ден, когато закриваме фестивала, безкрайно се радваме, че сте под небето на сините камъни. Бъдете живи и здрави и гостувайте в Сливен отново. So my name is Vasut Romahov. I'm senior in high school, in a foreign language high school in Sliven, Bulgaria. And I'm acting. I'm performing this year in a festival in our city. So the festival is held annually for third year already. There are more than 15 theater groups from over the country, from Sliven, Rugas, Laskovets, over the country. We're more than happy to welcome all those young people who are really, really motivated, who are seeking for strong performance here
And we are just blessed to have such a cultural event here. Sure. So especially for the theater group I'm performing in, we are around 15 participants, and our play is a comedy, but in a festival there are a little bit of drama performances as well. As I mentioned, there are more than 10 right here, and there are kids from very early age, I would say from 6 to 18, and there are also adults who take part in some of the plays as well. I think it's really special for not just for me, but for the people of the city, on account of the cultural contribution that it has to the community right here, because we really need such events nowadays. Well, I'm really happy that we have you all here and that you guys can broadcast this. Thank you. We are here to sell our production. For example, we made different bracelets, earrings and Waverly, and we sell them for a long time in whole Bulgaria. This is our hobby, this is our job, and it's a pleasure for us that we can sell no matter the consequences and the diseases around the world and the country. The weather is nice, it's a weekend day and everything is perfect for now. If I have to be honest, this festival is our last festival for the season, and it's important because this is the only way to earn money in these times. We can meet a lot of people, only our and also our colleagues who sell different things. Everything it's handmade, it's classic for Bulgarian traditions, and it's interesting. I'm Jeko, I'm from Sliven. I'm 32 years old and I love Bulgaria, especially my hometown Sliven. It's so beautiful and everything you see in that market is homemade and it's traditional Bulgarian. That can be food, that can be wine, that can be art and stones and jewelry. Everything is beautiful and everything is made with so much passion and love, and people love it. And the price is actually is not very high. It's affordable. You can buy everything and you can keep it. You can get for the a gift. It's a beautiful for presents or for your own home interior. And a lot of things presents part of Bulgarian. Kate, and I'm a manager of the European Information Center, Europe Direct Sliven, which is a part of big European network, information network, Europe Direct. And we organize every year for the Day of Europe, 9th of May, Europe Day, in Euro Bazaar. As this year we had a quarantine and Bulgaria was in a lockdown, we postponed the bazaar.
until we can do this, so we decided to make the bazaar for the day of Sliven. The purpose of bazaar is to show the citizens of Sliven and visitors our organizations, projects, some products that local organizations do with that want to donate for some causes. So this is a place where they can show their products. Well, I wanted just to add that because of the reason that Sliven is the red zone and from the COVID disease, participants are very, very few, not as was expected. And it is okay because we have to follow the distance, social distance. But anyway, we wanted to show and to participate in the Sliven Day. The organizations that are participating are the European Information Center with our mobile stand that we give free materials for the European Union for kids and adults. Then is the local commission for anti-traffic commission, which are also disseminating their information materials. We have some artists that produce broderies and other things. We have also art workshops where kids can stamp European stars on bags from textile. And then is another organization that are making dolls for theater. You can see them. And this is the youth center in Sliven, which have initiative to, I don't know how to say in English, they want to help to a girl that that needs money for transplantation of kidneys. So they sell some jewelries to help this girl.